Господи, слава да бъде името Ти, благодаря Ви Ти, че ни събрай тази вечер на вечерна молитва, да се срещнем с Теб, да се срещнем и ни други. Молим и Ти за Твоята благодат върху нас, молим и Ти да погледнеш милостиви върху всеки един, защото всеки ден в много неща се грешаваме, но разчитаме на Твоята милост, защото си много милостив и много жалостив. Ние те молим и за нашите ближни, които са в тежко състояние. Молим те за Мария, която е обладана от бесове. Молим те и за другата Мария, която той американец е излагал да му даде 7000 лева и избягал. Ние те молим тоя Ричард да го намериш и в Америка, ако ще да е на край земя и да го притиснеш, да върне парите на тая българка. Довица, молим те, Господи, за Кристина, да я разбереш и освободиш от демоните, от бесовете, за другата Кристина, за Емилия, също обладани. Молим те за Васил, Господи, рак на панкреаса, за медицината е невъзможно, но за Тебе всичко е възможно. Подари на Васил пълно искрено покаяние. Господи. Пълно покаяние и Ти си мощен и силен, да го възстановиш, да стопиш раковите образования в панкреаса, да го очистиш и той да започне да се храни нормално. И това измъчено, нещастно семейство, Господи, да си има и своя съпруг Русалия и Кристина, своя баща, жив и здрав. Амин. Благослови ни и нас по-отделно, че ще имаме по някакъв проблем. И затова ние те молим и души на истината, святи души Ти си, живот вираш Дух, сега вини от Тебето на главите ни до петите ни, изпълни ни със силата си, очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие и престъпление, изцери ни от всяка болест и освободи ни от всяка немощ. Слава да бъде на името Ти, молим и Ти да ръководиш това събрание, на нас ни дай със страх и трепет, да четеме Словото, да разсъждаваме, да се молиме, да Те хвалиме, Свята Тройце, слава да бъде на името Ти. Молим Те, ние, които са дошли умъчнени, измъчени, ободри ги, Господи, ободри ги с Твоето присъствие, оживи ги с Твоя Дух, слава да бъде на името Ти. Молим Те за тия, които са болни, благослови ги, Господи, помилуй ги и цари краката на страгинка, и цари краката им. Слава да бъде на името Ти, молим Те за тези, които са в чужбина, помилвай ги, благослови ги там, опази ги от всяко зло. Господи, смили се за сестра Иванка, тя е измъчена, Господи, толкова време и за брат Ради, помагай им, Господи, унасърчавай ги, укрепай вярата им. Моля Те, вдигни я от количката, аз съм уверен, че за Тебе всичко е възможно. Можеш да изправиш от количката, защото съм свидетел на две сестри, които беха напълно парализирани, Ти ги изправи и ги изцери и Те бяха съвършено здрави. Смили се над нас, Господи, и помилвай ни. Благослови нашите роднини и по плът, прибавяй ги към спасяващите се. Молим Ти за брат Димитър и сестра Полина, чуй молитвата им, изпълни желанието на сърцето им. Слава да бъде на името Ти. Благослови и те, които ги няма. Брат Иво, брат Димчо, други, които са по работни места и не могат да дойдат. Моля Те там, където са, помилвай ги. Сега благослови ни и между нас остани души на истината. Слава да бъде на името Ти. Амин. Така за Мария. Едно черно куче тича. Ами неразумни сте сме. Подлага я някакъв американец. Тя да му взе 7000 лева. Ви каза, че има някаква обладана Мария, пък това е някаква друга. Или е най-обладаната ви? За обладаната. За обладаната имаме вече два такива примери. Некои мили сестри, които много обичат родителите си, родините си, след кремацията взимат праха и си го заключат в гардероба и почват дяволите да ги мачат.
Thank you.
Една жена, която от 12 години страдаше от кръвотечение и която бе разнесла по лекари целия си имот и не могла да бъде излекувана от едного, приближи се Исус, добра се до края на дрехата му и веднага кръвотечението й престана. И рече Исус, кой се допра до мене? И когато всички се отричаха, рече Петър, и уния, които бяха с него, наставниче, народът те обкръжава и притиска, а питаш как, кой се допря до мене. Но Исус рече, допря се някой до мене, понеже усетих, че излиза сила от мене. Жената, като видя, че не може да се укрие, разтреперана, се приближи и като падна пред него и изяви пред целия народ, защо се бе допряла до него и как веднага се излекувала.
А той рече, дерзай дъще, твоята вяра те спаси, иди си с миром. Докато още говореше, дойде някой от дома на началника на синагогата и му рече, дъщеря ти умря, не прави труд на учителя. Но Исус като чу това, отговори му и рече, не бой се, само вярвай и спасена ще бъде. И когато стигнаха в дома, не позволи никому да влезе, освен на Петра, Йоанна и Якова и на бащата и майката на момичето. Всички плачеха и ридаеха за нея. Но той рече, не плачете, тя не умряла, а спи. И смееха му се, защото знаеха, че тя е умряла. А той като отпрати всички навън и я хвана за ръка, извика, момиче, стани! И възвърна се духът ѝ. Тя веднага стана и той заповяда да й дадат да яде. И се почудиха родителите ѝ. А той им заповяда да не казват никому за станалото. Амин! Амин! И възвърна се духът ѝ. Тук имаме два случая на чудесно изцерение на една жена, която 12 години е станала кръвотечение. И си е казала, ако си допра до дрехата му, ще оздравея. И ние много често правим такива предположения, ако стане това, особено младите, ако ми се обади, значи ме обича. Нали? Ако не ми се обади, не ме обича. А това е гадание. А тук не е гадание. Тук е вяра. Ако се допра до дрехата му, ще оздравея. Защо? Защото вярва, че дрехата на Исус е осветена. Дрехата му е осветена. И как ти е сега тази някаква православна богословка говори по телевизията, че изцерението чрез молитви върху дрехи било окултизъм. Било окултизъм. А има много случаи, когато върху дрехи Свети Иван Крущатски се е молил на малки кърпички на дрехи и са ги носили по целия свят. И са се изцерявали в България, в Сърбия, в Париж, върху дрехи. А аз съм свидетел също, нали, на няколко души, за които се молихме и то сериозни болести. Единият е Йордан в Якоруда. Помолихме се на дреха. Помазахме Георги Папазов от върху една дреха, това е друг случай. Занесе на бонка, детето беше мъртво в тробата. Детето оживя. Жената на Йордан занесе дрехата в болница. На снимката, нали, казва там жената, че е имала колкото чиния образование, туморно образование. След като облекал дрехата, на другия ден той е станал малко колкото чиника. И това лекарите го виждат. Как, какво става с това рак? Изчезва. И отлагат операцията. И напълно изчезва. И ние ходихме с Димитър Количев да го видим и той сече дърва там по гората, в Якоруда. И други случаи. Молили сме се на дрехи. Така че дрехата носена от Исус също е осветена. Но той казва, че не от дрехата, а от него излезна сила. От него излезна сила. И много християни, когато се молят, усещат, че в тях влиза сила. Тая сила идва от небето. Нали? Атеистите викат, вие изпадате в екстаз и си въобразявате. Нищо не си въобразявате. Нищо не си въобразявам. В събота в 9 часа аз усетих, че върху мен идва сила. В 9 часа и вие чухте в събота сестра Фиданка, точно в 9 часа се молих за теб. Разбирате ли какво става, когато ние се молим и за другите? Вместо да се мотаеме, да гледаме буклуците там по телевизията,
Молете се един за друг, най-близкия, мъжа за жената, за децата, децата за майката, за бащата. Молете се един за друг и Бог ще ги изпълва със сила. И има обещание. Изповядвайте един друг и му греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. Сега ми се обади тази жена, която беше в събота с това момче, което не беше, не е добре, Димитър. Така как се казва, че и беше нещо. Както и да е. И вика, трябва да изпадам някои греховете си. И там няма ли във вашия град някой, на който да изпадаш грехове? Ами, ходих при един пастир, той ми каза, абе, няма нужда да изпадаш греховете си. Може да изпадаш само това, което си оскърбила Бога. И викам, как? Когато извършиш зло против ближния си, това не тогава, не оскърбяваш ли Бога тогава? Само когато извършиш грех против Бога ли? Има смъртни грехове, които ако ние не ги изпадаме, няма да получим и царение. Така казва апостол Йоан. Молете се, Бог ще му даде живот. Но ако е съгрешил, не смъртно. Ако е съгрешил смъртни грехове, не казвам да се молите. Какво означава това? Не си губете времето, няма да стане. Смъртните грехове трябва да се изповядат. Апостол Яков. Изповядвайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да оздравеят. Ето. Но ето виждате, тази стара казва, пастира казва, не вържа да изповядате греховете. Аз също съм свидетел. Нали? Аз знам, че ще пърлят камъни, защото Панчо и Сарунов ще пърлят камъни по мене. Но трябва да говорим истина. Преди години Господ ми говори и каза, иди, кажи Димитър 50-та църква. И кажи, години наред се молите да дам дарба на изцерение на вашия пастир, но такава дарба няма да дам. Ако искате да оздравявате, изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг и аз ще ви изцерявам. И аз отия ви го казвам. И пастира казва, брат Петре, ние не сме православни, или католици, за да си изповядаме греховете. Значи православните греховите католиците го правят. Ама ние не сме. Ние сме малко повече над православните и затова не си изповядаме греховете. А това, че църквата се моли за дарба на изцерение в тая църква, това, брат Петре, не е грех. И аз чувам в този момент, за тия думи го свалям от амвона. За тия думи го свалям от тавона. Нека да чуят и те да знаят. И аз го казвам това на тия, на дяконите. И те го казали там на църквата, какво да правиме. И се качвам аз в влака и гледам брат. Зарадвах се, отивам при брат Борис, слава на Бога, радвам се, заедно ще път. Ти ли бе? Ти за къв се мислиш? Ти си казал, че баджанака ще слезе от дамона, това никога няма да стане. Викам, брат Борис, ако аз съм казал, може да стане, но може и да не стане. Но ако Бог е казал, сигурно ще стане. Няма да стане. И няма да разказвам цялата история. Нали ще има събрание, Виктор Мирчев ръководи събранието. И ме питат вечерта, какво да правим пастирите. Викам да се, това дякони, да се помолим. Коленичихме да се молим и аз чувам. После молитва, те си смях. Абе, къв после молитва сега, вика, след един час е молитва, два часа е това събранието, вика. Кога ще постим? Не знам, това чувам, това казвам. После молитва. Те се смеят. Гласуваха 50 за и 50 против. И Виктор каза, отлага се събранието за следващата неделя. И аз станах и казах, има ли време за пост? Е, има. Другата
неделя попитаха пастира, искаш ли да бъдеш пастир, да ни служиш, за да гласуваме за тебе. Той каза, ако ми изберете, искам, ако не ме изберете, не искам. Втори път, трети път, той си отговаря все едно и също. Гласувах. Не помня точно, но мисля, че бяха 48 за и 88 против. И той слезна от Амбола. Защо? Защото изопачава думите на живия Бог. Не може да проповядваме. Аз благодаря на Ясен, че ми казва за това, за миенето на краката, ще мислиме по тия, по този въпрос за миенето на краката. Но не може това, което пише в Библията, да казваме, православните го правят, а Мария няма да го прави. Ако искате го правете, ама какво правите вие? Не изпълнявате Словото Божие. Знам, че е трудничко, особено новороден, кръстен, Святия Дух, извършил смъртен грех, е как ще отиде да го изповядам? Нали? Той се чувства за светец вече, нали? Ние светиите от еди коя си църква. Ние, нали, сами наричат себе си светии. Така ли е? Тия вика в житията на светиите не са светии, ние сме светии. Така ли? Вие сте светии. Тия в житията на светиите, знаете ли как са ги канонизирали? След като са преминали, след като се види живота им, след като са страдали за Исус, след като са умряли заради Исус, тогава се канонизират, а не? Нали, имат някакво изживяване и вече са светии. Ема Исус казва, че светии ще се проверят, когато устоят до кога? До край. Защото може един ден преди да си заминеш, да се отречеш, да се поклониш на Антихриста и губиш всичко. Губиш всичко. Имаше един пастир, за когото се молихме там и духа, злият дух, каза, не Святия Дух. И смя се и каза, той беше цар, той беше спечелил царство. Всичко загуби. За един миг загуби всичко, защото стана предател. Това чух, това ви казвам. И така народа казва, за един миг се печели царството, за един миг може да се изгуби. И затова трябва да сме внимателни. Извинайте за отклонението, но това е пътя на изцелението. Вяра, какво направи? Падна пред краката му и си призна, казах, каква е истина. И каза истината пред целия народ. Такъв беше проблемът. И Господ я изцели. И Яир, началник на синагогата. Нали, аз съм мислил, че Бог не е изцелявал фарисеи и такива книжници, обаче тук виждаме един началник на синагогата. Като идва при него, Бог не прави разлика. Бог не прави разлика на човеците. Кой какъв е, дали е комунист, дали е демократ, дали е капиталист, дали е не знам какъв, дали идва при него с вяра. Дали идва при него с вяра. Ето ми, началник на синагога. Другите началници на синагогите го гонеха, искаха да го убият, това, че той началник е малко по-различен от другите. Защото едничката му дъщеричка се е разболяла и е неумиране. И той го търси. Ела, стори милост за мен. Но докато тръгват, добре, ще дойда, тръгват. Идва слугата и казва, не прави труд, дъщеря ти умрява. И какво става? Исус като чу, дъщеря ти умря, отговори му, не бой се, само вярвай и спасена ще бъде. Спасена, някой разбира, спасена душата и, но е спасена и от смъртта. Спасена е от смъртта. Не знаем защо, но така е постъпал Господ. Когато стигна в дома, не позволи
на никого да влезе освен на Петър, Яков и Йоан. Петър, Яков и Йоан беха също на планината на преображението. Той имал някаква специално отношение към тия трима основни апостоли, не че другите са били пренабрегвани, но на тях ги е подготвил за по-специално служение. Знаем, че за апостол Петър, нали, каза, на този камък ще основа църквата си, апостол Йоан му даде откровението, апостол Яков беше първия епископ в Цариград и той в Цариград в Йерусалим и загина като мъченик. Те трябваше да устоят на много по-големи изпитания, а апостол Петър разпънат надолу с главата за и така. Можем ли да кажем и за тия хора, че са свети? Можем ли, защото целият си живот са прославяли Бог. Целият си живот. А това, което претенции имат сега някои брати и сестри, са свети, като почнем да ги разпитваме и ги питаме Божието име, това прави ли? Не е твоя работа. Питам те Божието име. Ако не си го правил, ето, питай ме мен и аз ще кажа, не съм го правил. Ако съм го правил, ще кажа. И те, закъсани. Какви светии сте? А какви светиите? Знаете какви гнусни грехове са вършени тия, дето се правят на светии? Ами това вика, защо Бог не е създал такъв? Той не ви е създал такъв да правите гнусоти, а ви е създал, нали, да си помагате, да се обичате семейството и така нататък. Затова тия претенции на днешните свети аз не ги признавам. Може да ми се сърдат, защото по този начин се величаваме, възнасяме се и се отделяме от благодата, защото Бог се противи на горделивите, запомнете ми един път за ви. Бог се противи на православните горделиви, на католически горделиви, на педесятни горделиви. Всеки човек, който и да е къвто и ще е, каквито и дарби да има, що почне да се превъзнася, Бог му става враг. И почва да го... Сега една сестра ми се обади преди малко, ще се молим за нея. Видяла, измъчва я, някакъв дух е вече. От тя е със самочувствие. Да прощава, че го говоря, не има да я кажа коя. Със самочувствие, жал. Голямо самочувствие. И сега е сънула сън ли, видели ли нещо, видяла, аз не можах, докато пътувах и се обади. Вижда един мъж и той пита, обръща се нагоре и пита, да я пусна ли? Да я освобода ли? Да я освобода ли? И ме пита какво да прави. Еми смири се да я, смири се за да те освободи. Смири се бе се. Това е пътя, смирение. Ох, ама аз и почва да ми цитира стихове от Библията. Ама няма какво да ги цитирам. Дали стихове от Библията ги цитира? Смирен човек или горделив човек? Стиховете са със стиховете. Но ако смирен човек цитира стиховете, Бог ще го благослови. Ако горделив човек цитира стихове от Библията, Бог ще му бъде противник. Той ще каже, ти цитираш тия стихове, ама да ти видя какво правиш. И това е пътят. И този началник на синагогата се смири и дойде при Исус. И тогава Исус каза, ще дойда. И когато стигна от дома, така позволи само на бащата и майката да дойдат. А всички други оплакваха и ридаяха. Но той рече на плачещи. Тя не е умрела, а спи. Вижте колко са били наскърбени плачещи. И смееха му се, защото знаеха, че тя е умрела. Плачат, много наскърбени и почват да се смеят. От какво плачат?
от лицемерие, фалшиво лицемерие. Ау, о, и почна да се смеят. Сега има и друго нещо, че е имало по това време, нали, чувал съм, чел съм, че е имало оплаквачи, такива, на които им се им е плащало, когато един човек умре, нали, те си, има си специални оплаквачи, жени, които отидат там да плачат, да реват и срещу заплащат. И още едни оплаквачи има, когато президента на Северна Корея почина, всички жени в Северна Корея са били задължени 4 часа на ден да плачат за президента. Задължени са да плачат за президента. Какви са плакали, някои са викали, добре, че си отиде. И в същото време е трябвало да плачат. Когато ви се плаче, плачете. Исус казва, плачете с тези, които плачат, а радвайте се с тези, които се радват. Ама не се правите на много такива... Има случай, когато отивам на погребени и в мен има мир и спокойствие и радост за този човек. Знаете ли защо? Защото той е при Бога. А отивам на друго место, даже не познат, мъка в сърцето ми и сълзи идват от очите ми. Значи този човек къде отива? Къде е отишъл? Къде е отишъл? Затова да плачеме, когато ни се плаче, когато ни кара, духа ни плаче. Има моменти, когато духа плаче за някой човек. И те плачеха, обаче му се смеят и казват, ние знаем, че тя е умряла. А той като отпрати всички навън и я хвана за ръка, извика, момиче, стани. Некои от другите евангелисти казват, тебе казвам, Талита Куми, да видим кой стих, 54. Лазаре, излез вън. И Лазар излезе. Момиче, стани. Момичето става. Защо? Защото е господар във Вселената. И каквото каже, неговата дума не може да се промени. Неговата дума не се променя. И така, нека помниме това голямо чудо, което стана с това момиче. Исус казва, че то е умрял. Сега някои атеисти, антихристи, то е било в кома, то е било не знам какво, как е било, що е било. Аз вярвам, че детето е умрело. Така ми, щом Господ казва? Щом Исус казва, че е умрело, значи е умрело. Адвентисти казва, не, то не е умрело, то спи. Нали? Те казва, че спи. Ами Исус казва, че е умрело. Исус казва, че е умрело. Една сестра, вчера ли, днес ли аз забравих, някаква сестра е говорила на някаква адвентистка. Няма ад, няма рай, а като умрат хората, спът. Спът, се, роса за спали и няма рай. И викам, добре, Исус казва на тия, които, нали, ще се грешат, които няма да изпълнат словото му, че ще отидат в бездната. Къде е тази бездна? Там ли спът? Пращат ги в бездната и там има такива хотели и в бездната са налегали и спът адвентистите. Там спът. А те основават на това, че Еклесиаст казва за спа. За спа. Ама нали някой умрал, като умрал, заспал. Еми така става. Нали заспива, ама къде заспива? Тялото заспива за вечен сън. А духът, духът излиза, ето връща се духа й. Връща се духа и тя става. Е, така пише. И върна, и възвърна се духът и. Къде е бил духът? Някъде? Някъде е бил. Оригиналният превод е възкръсни. А? Момиче възкръсни. Оригиналният възкръсни е. На същия? Да. Възкръсни. А, възкръсни.
Възкресни! Какво значи възкресни? Върни се от мъртвите. И духът се връща. И духът се върна и връща. И някои проповядват сега. Нема дух, има само душа и тяло. Е, тук пише, че духът се е върнал. А апостол Павел казва, има тяло духовно, има тяло душевно, има тяло плътско. А тия проповедници казват, не, не, нема душевно тяло, има само душа и дух. Защо? Не знам. Те си знаят. Брат Христо ли, кой се обади? Не, брат Димитър. Добре. Ами това е, което имам да ви кажа. Ако имате някакъв въпрос, казвайте. И колко е времето, ако може. 7. Брат Патриков нещо да ни прочете за Сретение Господне, да кажа. А? Добре. Кажи, брат Христо. Си аз някъде пише така и се... Чакай по-близко, че да го чуваш. Ако си аз пише, че и отиде духът при Бога, който го е дал. Значи духът е бил при Бога. И отиде духът при Бога. Който го е дал. Те, ако си аз последвам си. Е, те там четат, ако си аз и душите спът, нема рад, нема рай, нема ад, нема бездна, нема. Нема, ама пише на много места. А ония, които вършиха беззакония, знае се къде ще отидат. Нали, в разни притчи Исус говори, нали? А за богаташа казват, аз съм говорил с техни пастирите, вика богаташа е, вика една приказка, викам първо не е приказка, защото има име, Лазар. Щом има, Господ не може да ги измисли имена. Има такава личност, Лазар, сиромах, който се намира в лоното на Авраам. Исус е разказал, вика тая приказка, да плаши хората, да не грешат, че може да отидат в ада. А то не е мало. И богаташите да се опомнят малко, да не лъптат много. Нали? Затова е разказал приказката. И казва, както ние плашим децата с Баба Яга, така Исус плаши, нали, вас, дето вервате в ада, нали, той ни плаши, нали, да не отидеме в ада. Еми, страшно си е да отидеш в ада. Никому не го пожелавам, нито на себе си, нито на вас, да отидаме там, където е на мъки. Ми добре, кажи, брат. Да, прославя Бога, само искам да му благодаря на Господ, че имах сериозен семейен проблем, имах мет с нашите и той показа милост, мога му благодаря. Слава на Бога. Ако има друг някой да прослави Бога. Ако не, брат, Патриков иска да ни каже нещо, кажи, здраве, милия. Аз искам да прославя Бога. Искам да прославя Бога, защото аз не съм толкова верна, както той на нас не е верен, но винаги така, когато дръгне и кажа, нали, Бог пред мен или, се, или аз след него, нали, и нещо трябва да свърша, винаги всичко се случва точно и както трябва. Както трябва. Да. Ами по-често разговаряйте си, Бог иска да говорим с него. Да си разговаряме, за най-лъг. Ние се смеме на здравка там за деването си глата. Ама за нея това е важно. Тя е сама сега, нема кой и никът, нема как. И помолих се и хоп, конеца отиде и мина. За елементарни работи. Аз за себе си казвам, че много пъти не се досещам някакси. Да. Жив е Господ. Той иска да говори с децата си, не се плашете от него. Кажете му, говорете му. Изповядайте какво ви мъчи, какво ви тормози. Кой каза там? Брат Христо ли каза за... Хоча да кажете, вика, върхи ви дори Исус ти каза махни се. И той се махни се. После пак се появи. Ами добре, ако искате да изпеем още една песен, нали така говорихме? Аз нямам злато, нито пък сребро, но имам право да
щото вина, и аз съм Твой, аз ще Ти служа, Спасителю мой, че имам право да бъда Твой, тук на земята и на небето, дал си ми право да бъда Твой, тук на земята и на небето. Срещи на извращения и какво да кажа още, не само безбожие, а попуване по-скоро на Бога с начина по който общуват хората, тези хора. Е добре да се споменават тия дни и повода, поради който става дума те да са празници в църква. А когато се изпълниха дните на нейното очистване, става въпрос за Майката Божия, според закона Моисеев, донесоха го в Ерусалим, за да го представят пред Господа. Както е писано в закона Господен, че всяко мъжко, което разтваря утроба, ще бъде посветено Господу. И да принесат жертва според реченото в закона Господен, две горголици или две гълъбчета. Тогава имаше в Ерусалим един човек на име Симеон и този човек беше праведен и благоговеен и чакаше утехата Израилева и Дух Свети беше върху него. Не му бе пресказано от Духа Свети, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма и когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бога и рече: сега отпускаш твоя раб владико според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израиля. А Йосиф и майката на детето, се чудиха на казаното за него. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му: ето, той лежи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие, а на теб самата меч ще прониже душата, за да се открият мислите на много сърца.
Тук беше и Ана пророчица, дъщеря Фануилова, от коляно Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе преживяла с мъжа си 7 години след девството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служийки Богу с поси молитва денем и нощем. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за Него на всички, които очакваха избавление в Йерусалим. И тук, брати и сестри, виждате, текста си е от Евангелието по Лука. Нямаме тук нито фантазии, нито някой ще каже, ама то преданието е дихво си. Но става дума за Симеон, който е един от 70-те, превеждайки текста на Божието Слово от еврейски на гръцки. Знаете, събрани са такива хора, за да преведат. Това са евреи, които чудесно знаят, отлично знаят гръцки, и гърци, които отлично знаят еврейски. И превеждат за библиотеката, която Толомей решава да обзаведе с множество книги, включително и Библията. Александрийската Библия. Да. И тези хора превеждат съвестно и си разменят преводите и проверяват много пъти. Симеон е един от тях. Превежда и чете от Исаия. Да. И чете, съжалявам, че нямам, ако имате пълната Библия, тук ли, може да го прочетем това, което е написано. И девица ще зачене и ще роди. И нататък, нали, може да го прочетем. Девица ще роди син. Да, и ще роди син, когото ще нарекат Емануил. Което значи Бог е с нас. Той пише и жена ще зачене, защото си го обяснява по-човешки, позволява си да прави превод, какъвто не му е възложено да прави. И в този момент Архангел Божий се явява срещу него, огромен, и той не може да се държи на краката си. Но Архангела му казва, ето, тук стои, но защо пишеш това, което не си получава? И заради това му изрича какво ще се случи с него по Божия повеля, да не умре, докато не види спасението Израил. И в този момент става ясно, този същия Симеон, ето го тук, става ясно, че той ще се срещне с Христа Господен, както е написано тук. Не му бе пресказано от Духа Свети, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. Но причината е тази негова грешка. Иначе ще каже, много хубаво, 280 и нещо години е живял. Нали? Много хубаво, че е живял. Да, обаче той след 120 години, които Господ е казал, че не се полага да живее максимум, той оттам нататък е изтощен, устарял, немощен, обаче жив. И не може да умре. Но след това какво изрича той? Сега отпускаш твоя раб Кладико според думата си с мир, както си обещал. Един вид да си почине, да му олекне. В случая единствено ето, забележете какъв случай. Щото е наказан да бъде в старост жив. Това е наказание. Наказание. Та тези два дни, втори е тази среща, а трети е деня на Симеон, защото той е живял праведно, осмислил своя грях, който е тръгнал да прави, и слава Богу, че е бил пресечен в този момент. И това е едно свидетелство как Господ брани Словото си. И трябва и ние да бъдем много внимателни, когато боравим с това Слово,
да не си правим собствени интерпретации и така го разбираме, аз имам свое си мнение и разни подобни неща. Господ брани словото си, да не си изпати някой от нас. Тия 70 преводачи Септуагинта се нарича. Септуагинтата, дали? Това е превод. Да. Септуагинтата е на гръцки. На гръцки, да, от еврейски на гръцки. Стария завет. Искам да ви кажа това. Това случай, понеже става въпрос за... Да ни пази Господа, внимаваме какво говорим. Един е случай в, пак в тая Елицата църква в Хижи Димитър. Пастира проповядваше в Кана Галилей, за Кана Галилейска и казва: брати и сестри, Исус е направил водата в Кана Галилейска на гроздов сок. И аз се обадих, по-рано аз бех малко за това не му се сърда на Димчо и аз се обаждах от време на време е така по... Ма викам, тук пише вино. И ако пишеше, че Исус е направил водата на оръжада, аз тъй да вярвам, че е оръжада. Ако е на Кока-Кола, значи е Кока-Кола, а тук пише вино. Той вика, както каза брат Петър Велев, Исус е направил водата в Кана Галилейска на оръжада. Както каза брат Петър Велев. И аз чувам пак гласа на Святия Дух. За тия думи ги свалям от Амо. Той е друг път. За тия думи ги свалям от Амо. И сънувах съм, че той е на Амона, идва двама ангели. И един му слага един чувал така отгоре, че чувала му хваща и ръката до колената. Чувала. Връзвам едно въженце тук. И го поведем. И излизаме заедно с него, а в двора на църквата има едно дърво отрупано с плодове. Значи тая църква в Хаджи Димитър е дала много плодове. Обаче пастирът казва, че на оранжада. И тия двама ангели го водят и го доведаха при мене и казват, имаш нещо да му кажеш. И аз му казвам: брате, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И го отведах. И само след няколко дни пастирът на 50-та църква, на Бачо Киро, казва: как да ви кажа, внезапно е починал брат Еликой си. Внезапно. Свалих го от друго. Оранжада, подигравка с Божието Слово. Оранжада ли го е направил? И ще вино. Край. Не може да казва гроздов сок, не знам какво. Другия случай е с един друг пастир в Конгрешанската църква. Послужва се Господ на вечер. И той казва: аз съм изследвал писанията и ви казвам, че на тайната вечера апостолите Исус са яли кваса и хляб. Той изследвал. И в този момент от тая ми страна седи до мене сестра Тинка Галчева. И тя ми казва: брат Петре, в момента чувам глас, който казва: за тая дума квасен го свалям от амвона, за една дума. Викам, иди му кажи. Страх ме. Абе как ще те е страх, Бог на теб ти го дава, но ти ще му кажеш, че ще го свали утре от амвона. Не мога, страх ме. Ако ти искаш, иди му кажи. И аз отидах и му казах, така и така. Когато говореше за хляба, Тинка Галчева е чула, за тая дума го свалям от амвона. Той каза: аз не вярвам на нейните казваници. Но следващата неделя дойдоха две джипки, едната с цивилни милиционери, едната с такива военни и го свалиха от амвона. Свалиха от амвона и го пратиха в затвора. И той, и цялата църква, цяла България, и целият свят вярват, че той е свален от амвона заради неговата ревност на проповед. А аз и Тинка Галчева знаем, че го свали от амвона за една дума. Хвасен.
Вие разбирате ли какво значи? Ама не, нашата църква, ние ще гласуваме. Тя научих, нали, една баптистката църква, гласували. Дали да бъде квасен или да бъде безквасен. И повече гласували да бъде квасен. Друга гласува да бъде безквасен. И как ще гласуваш това, което Всемогъщия Бог казва? Но какво да правим? Това е положението. Сега ще се молиме. Трябва да ги говорим и тия неща, за да се внимаваме, защото и аз трябва да ви имам. И благодаря на брат Ясен. Благодаря ви и на вас. Ако чуете нещо, бъркал. Панчо често ме повтаря там на Буга и на Ливада. Бъркам, аз съм човек, казвам някаква дума, която не е, не е това. И той ме поправи. Благодаря му, че ме поправи. Като чете понякога. Да. Благодаря му, поправете ми. Едни и други да се поправяме, да не грешиме, защото не е играчка да станеш и да станеш предаволен и да кажеш, аз съм изследвал, това не е така. Това го пише така, ама то не е така. Така е. Както пише, така е. Ако пише, нали, че Исус е направил водата на нещо друго, нали, на кръв или нещо друго, ще го вярвам това, което го е написал. Добре. Нужди много. Симеон. Смирение, смирение, смирение. Смирение за Симеон. Теодор, кога? Ходи ли напред? Увеличила се. А, като се... Увеличила се. Добре, продължавам. А, кажи... За мен за здраве. За здраве на Владимир. И на брат му. Това е... Хазарта е демон. Брат му го е вързал някакъв дух. И за мен е брат. Добре. Брат Георги казва. За майка ти, какво става? Да, днеска влезна в болница. Влезна в болница и така, ако може да се моли... Ама не се бой. Може да трябва да влезе в болница. Некой път се налага. Има сестри, отиват в болницата и казват, бех до мен една жена, която умираше, и аз си казах да се покая, да кажат две думи за Исус и тази жена се спасява. Ние не знам и аз съм влизал в болница и други хора влизат, не се плашите. Като е възнал на болницата, ще я прегледат, ще вземат метки по-добре, отколко съм аз да се лекува. Два пъти вече влиза в болница, Кашлицата е... Ама той е заради кашлица, така ли? Да, да. Много е силно. Ама има и проблем, има и предвид, че тая кашлица вече той е казал от Юлио, от Благоевград. Не дейте да мисля, това е лека работа. В Благоевград са умрели двама души. Не, от този грип. Двама души, той го е много страх. Като влиза в болница, ще бъде там под контрол. Ако е при тебе, ти ще можеш и да излекуваш. Еми не може ми това, ние ще се молиме, а ти благодари на Бога, че са вземали мерки да влезе в болница. А задържа ли вода пак? В корема задържа вода, мислихме, че е астма. И тя така си мислеше, че е астма. Беше на някакво иглообложене, казаха и че не било астма. Било от напрежение, от някакви такива неща. Но в края на краищата смятаме, че това е астма. Така, не бързай да сметам, защото... познавам една сестра, която е болна два месеца и като се закашля не мога да се спре. И мине и пак се закашля и те решиха, че е астма. И сега е здрава и вече не кашля. Ко отиде при такъв специалист на белодробен, нали? Пълнолог, нали? А те само е тъпча с антибиотици. Един антибиот, друг, трети. Отиде при този човек, не знам кой, дай да и се оправи. Не бързай да... Тя е болна от астма. Така мисли, така мисли. Ама нема да мислиш, бе. Така и казах, са нещо. Ние ще се молиме да се освободи от тази кашлица. По този начин се вича, вика, разни духове специализирани. Астма ли ще бъде пневмония? Знай, ти го приемаш това астма. Аз съм болен от астма и той вика, о, добре, сега ще дойда при тебе, ще живея в тебе, що ми искаш астма, астма. Една буза, такова. А, добре. И за мен е за здраве. Добре, Георги, се молим за здраве. Благодаря. Ами,
Емилия. Ня се радостинка, че е със силен болки в зъба. По-сил. За дъщеря ми, че е с болки в зъба, как един зъб има зъбоболка. Добре. Радостинка. Да. А... И мен ме боли. За тебе. А, сестра Цецкия, бе, царувах сън Васко, че в дома ми съм и там някаква циганка се върти из дома ми. И са карали някакви мрежи, но тая мрежа е от пружините на леглата, нали, такава мрежа. Да видите една кълбо, аз не знам защо, ме казах така, вътре, сложено някакво бело пръсно, казах го така, отвори го и вътре се разхожда някаква циганка. Това сънува, това ви казвам. Господ да ви опази дома. Да ви защити дома. А циганката не е нищо против, дали робите циганите, но аз си го тълкувам като лъжлив дух. Някакъв лъжлив дух. Не всички са, но 90% послъгват, милите. Нали? Професор, искам да питам, има ли смисъл да се молиме за наши близки и роднини, които може да се водят вярващи, но примерно не вярват, че зад предмети окултни или книги стоят духови и проклети. Има ли смисъл да се молим? Ще се молим, защото днеска идва една, ето тая Мария, да, която той вижда едно куче с нея, тя е много окаяна. Тя в събота каза, че е изцерена, но не е изцерена. Не е изцерена. Тя е донесла от Гърция квири, не боклуци. И ходят по чужбина, купуват окултни предмети, за да се похвалят, че са били в Гърция, че са били в Италия, че са били в Африка, че са били в Мексико. Разни боклуци си глепат там на страни. Маринка от Лион. На стената имаше разни такива. Маринка тая, бе. Марина. Да. На стената имаше и казваме с плавя, бе, махни тия боклуци. А, не, са това ли? Ама махни го това, бе, сестро, бе. Махни го, за какво ти то боклуци? Ма какво да отивам далече, сестра ви? Служила е два такива, как се казва тия? Гоблени. Един е гоблен, има едно дяволче. Строга. Викам, махни това боклуци, бе, сестро. Ма няма, бе, това има някакво значение. Какво значение има дявол там на стената? И не ги махи това. Уважение? Какво се чудим? А защо? Знаете ли какво? Той е прав, защото тия хора са вързани. Дявола ги държи за един предмет. Отиваме една жена демонично болна, пищи, нападат те дяволи, нощно време е гадно, в люли. Отиваме и гледаме едно, един бюст такъв, е толкова голем, но някакъв негъв. Черен. Викам, какво е това? Сина ми е викал в Южна Африка, ми го изпратил там. Е, за какво ти тоя камък? Ами вика, той е от някакво много скъп камък. Някакъв камък. Скъп. Ама сестро, това е жив дявол тук до тебе. Махай го. Не, не може. Той е на сина ми. Не го пипи. Е, викам да вижда. Ма нема да се моли. Ма нема да стане. Ти си служила дявола тук до леглото си. Не могат вързани се. Тя ми при една жена. Полна, парализирана. И на нощното шкафче седат до нея две книги. Свети Серафим Саровски, Дан Браун. Викам сестро, тия двамата. Един е служи на Христос, другия на Антихрист. Ще се запалят двете книги на Не може, не може, викам тук. Димчо взема книгата, взема я нещо да я отвори. Дай ми книгата! И парализира, ама се надигна, като това е така. Чуваш бе, чуваш бе, дай ми книги! Там некъде в... живееше долу на хладилник. Един блок. Има някакъв квартал и микът на богаташите там, не знам дали знаете. Е, така, да. Отзад
Кошарите там, нека да има някаква богаташки квартал. Там и заведах и викам, а да си ходим. А нема ли да се молите? Ма как се молим си? И държиш дявола тук на нощното шкафе и ние се молим. Само ни губите време, що ни кани? Вие нищо не разбирате. Той е писал такива художествени измислици. Ма викам да пише измислици за баща си и майка си. Що ще пише за Исус Христос? Що ще пише? Не може, разбирате ли, вързаница за тази книга. А вижте ги тия магиосници в Ефес. Изгореха магиоснически книги. Магиоснически, за случайни. И струват 12 500 сребърници. А той Юда предаде за 30 сребър. А те 12 500 сребърници ги числиха тия книги. Те ги запалиха и ги изгореха. А тук не може. Те в Доброславци, една жена, детето и Волк. Двете лица. Пищат, натоварали, обладали. Имаш ли книгата, дам Рома? Шифъра на... Имам ги всички. И шестото, клеймо и всички. Ма, изфърли тия книги, детето да се оправи. Къде да ги изфърла? Гори ги. И Димчо вика, дай, аз ние ще ги изгорим. Да ги продадете, тази книга струва 32 лева. А бе, жена от двете ти деца пищат нощно време, за 32 лева ли си? За 32 лева ли си? Първи това? Не. И почна да се кара са. А вие за какво сте дошли тука, бе? Ти вие ще ми давате къл. Пика, майде, чао. Материално... Прав е, ясен. Много наши роднини си държат буклуците в къще, държат си проклятието и се молят, и постят, и викат, и се пречистяват, и нищо не става. Що? Защото дявола на стената. Или пак в библиотека. Или библиотека. Но, понеже стана дума за библиотеката в Александрия, където са били точно такива, такава богата библиотека, и когато я превземат арабите, военачалникът там арабския казва, какво има в тая библиотека? Много книги, папируси, от много отдавна запазени тук в тази библиотека. Това, което пише в тях, има ли го в Корана? Ами някои неща ги има, а други ги няма. Той казва, тия, които ги има в Корана, те са излишни. Няма нужда да ги има и в библиотека. А тия, които ги няма в Корана, те са вредни. Затова палете библиотеката и те се запали и изгорили. Изгорили цялата библиотека. Това е архив на... Еми, логически разсъждение. Нали? Щом го няма в Корана, то е вредно. Така е за тек. Нали? Ама има много неща, които ги няма в Библията. Трябва да го помним и това. Ние държиме това, което го има, да го пазим. Да вярваме, че е Божие Слово. Има неща, които не са писали в Библията. Нали? Защото апостол Йоан казва... Накрая. Нема да... Накрая в Евангелие. Нема... чини ми се, че всички книги нема да поберат това, което Бог е сътворил. А не само честното. А той продължава да твори. Той днеска твори. И продължава да твори. Нали? Там не е писано за Панталей Христов или за Панчо, Библията, но те са живи свидетели, те са посланици на Бога тук на земята. Кое е това? Края на Евангелие. Края на, на Евангелие. И извърши още много. И извърши още много работи, които не са написани. Които извърши Исус. Малко ми е. Не, сега ще го чета. Които извърши Исус и за които, ако би се писало подробно, чини ми се и цял свят не би побрал написаните книги. При Исус отидаха много хора, още след като слезна от планината, след изкушението в планината. И всичките ги
и цари. И тия всички трябва да се описат. Те разказват. Да си разказват как са били болни, как са и царели. Може и да се опишат. И не само там. След това отидам в Гадаринската, върна се чакаха на израз огромни тълпи и всичките ги цари. От Юдея, Галилея, от Самария, от Тир, от Сидон, езичници и всичките ги цари. Кога ще ги опишат? А и днес и царява. Ние сме свидетели на много хора, които са и царени. Вчера, онзи ден. Нали? Днес бях се светил за тая Стоянка Карушкова от Стара Загора. Да, за една Стоянка Карушкова е била партизанка. И била брак номер в Стара Загора на църквата. И преследвала християните. Разтурала е всяка година. Аз помня, ходил съм в Стара Загора на събор. На събор, където се събират от всички евангелски църкви и свидетелства. И такъв ред имаше, че не можеш да говориш повече от 5 минути. И стават един след друг. Бек болна от рак, Бог ми цари. Бек болен тумор в главата, Бог ми цари. Това беше така, така, така. И тя гони тия събори. Но се разболява Стоянка от рак. И отива при евангелистите, вие какво правихте, те оздравяхте, чуваме сега, обаче те викаме нямат доверие. Ти не си болна от рака, си дошла тук да ни разпитваш и да ни направиш доносници и предатели. Ма моля ви се, моля ви се, никой ми нема доверие. И аз научих, вика, че в Лозята, там има един старец, който бил така е научила тя, че той е бил наистина евангелист, християнин, но много свесен, много добър. И отива там в Лозята, може ли да се помоли за мен? Може, може част, ще се помолим. Но ти трябва да повярваш, че Исус е Син Божий. Трябва да си избавиш греховете. Я кажи какво си правила, еми гонила съм църквата. Еми има един Савел, дето гониш и църквата, а после стана проповедник. После стана проповедник. Моли се делото за Стоянка, а тя имала големо образование на гърба. Раково образование. И мъжа и сутринта казва, свали си нощницата. Абе, какво си свали много ти, какво ти стана, бе? И той я паща за това и дърпа и къса това. Куцата я няма. Какво? Немай. Нема я буца. И тогава тя почва да проповядва. И я вика, той е бил жив тогава, Чочо Луи казва. Стоянка е, какво чуваме за тебе? Ти си полудяла. И тя му казва, Чочо Луи, от тая вечер почвам да се моля и ти да полудееш като мен. Защото ние сме слепци. Слепци с очи. Ето, ето, аз гоня хората за това, че свидетелят, че са били изцерени и Бог допусна. Али ходихме с Лазарта и снимахме времето. И така, тя и мъжа и повярваха и обикаляха България и ходеха да свидетелстват за това, което Господ е направил с нея. Прави ли разлика човек? А, то Бог. За човека, че е такъв, че ли е, че бил партизанин, или бил християнин, или антихрист. Ако вярва, получава. Получава. Милостив е Господ, но не знаеме неговите пъти. Ето, взима я нея от тех, от тия партизани, комунисти, за да им покаже, нали, че... Но е видял сърцето и че има готовност да повярва. Има готовност. А не да отхвърли. А не да отхвърли. Като тази с Адам Брау. Та отпъде, не е съгласен. Иска си Адам Брау. Е, Адам Брау да си изцели вкъщи. Иван Бабулев. Иван Бабулев е същата история. Полицай хваща го. А те, а го е хванал Господ тогава, когато имало събрание, в което са говорили, дошли са от Благоевград и са говорили, че започват война против църквата. Аз имах откровени сън в град
Монтана, какво беше? Михайловград. Михайловград. В град Михайлов са се избрали представители на партията, на комсомола, на борците против фашизма, на офицерите, такива квибеки тия от запаса. И получават информации сега как да унищожат. Как да унищожат християнството в България. И решиха активните християни да ги унищожават с изотопи и с лъчеви оръжия. Ти иди и се качи на вода и кажи, ще натрупам радиацията на главите и на главите на техното потомство. И аз се качих на Първа евангелска навона и казах, Михайловград е имало такова събрание, конференция, представители, това така, така, така. След два дена и се обажда майор Николов от Държавна сигурност. Къде да се срещнем? Викам, където кажеш, в Първо районно ще дойдеш ли? Ми ще дойда, няма проблем. Отивам в Първо районно, отварям вратата. А бе ти, какви глупости говориш бе? Бе ти новия пророк ли си? Ма ти да не си се преродил Христос бе? Ти ли ще кажеш, че стане радиация? Нищо не казвам, другар от майор. Но казвам да спрете да избивате християните с лъчево оръжие и да ги облъчвате, защото Господ ще натрупа радиация. Каква радиация, бе? Какви глупости говориш? Това чух, това казах. Ти ли си новия пророк? И така. Това преди април. Това нещо аз го казвам на 26 март. А на 26 април 84-та година гръмнах. 86-та. 84-та ни пошаха да събираме на това. 86-та година марта. И след това ме поканиха да работя в биологическия факултет, нали, след радиация. И аз сънувам сън, че една жена облечена в бели дрехи казва, днеска ще те нахранат с изотопи. И аз отивам в биологическия факултет, там да слагаме парното с един електрожирин. Влизаме в една лаборатория някаква там и една жена, лаборантка, като ме видя, много се притесни и черви се, притесни се и само каза, тук ние работим с изотопи. Пиво и излезло от това и повече не се появи. Обаче ние сме задремани. Защо? Защото съм ви казвал, едно момиче в градинката пред университета имаше чешмичка. И това момиче е толкова, отиде при чешмичката, прекръсти се, помоли се и се наведи и пи вода. А ние, ето викаше Петър Борнов, слагаме залъка от сад, ей, трябваше да се помоли и със залъка, Господи, благослови храната. Немаме навика да се моли. Немаме навика. И не сме бодни. Донесаха едни сандвичи, а два от сандвичите беха ситно нарезани с шунка. А моите зъби се клатеха и мисля, че бех извадил някой преден зъб. Те са знали, че аз не мога да... И са нарезали ги на ситничко, за да мога аз да взема тия сандвичи. Нали? Работа. И аз взимам единия сандвич, и кот си взима другия сандвич и на другия ден двамата сме трупове. Не може да ходиме, подухме си целите и той замина за Бургас и оттам го докарах умрял. Оттам го докарах умрял. А аз, слава Богу, само се разходих до Стъкленото море, върнах се от Стъкленото море, Господ ми каза да си лягам, легнах и той ми каза на това око, дишай! Поех въздух и се събуди. Така че това отравяне ми направиха една екскурзия до Стъкленото.
стъкленото море, синьо-червено, много е красиво, гледаш навсякъде, хоризонта равно, синьо-червено, красиво на стъкленото море. И аз се моля, Господи, върни ми. Той, айде обратно. Но там, до стъкленото море, от време на време минава по един човек. А аз четах някъде, че за един ден умират около 350 души на тая планета. А сега Панчо, ти ли казал нещо? 350 хиляди може. Може би 350 хиляди? Не, не, 3500 на един ден. Да. На ден. Да. Всяка секунда. Ако ги пресметеме, защото аз пак четах скоро за катастрофите в Щатите, загиват по 40 хиляди на година. По шосетата загиват 40 хиляди души. А в България са около 1000. И се си стараят да ги намалят и от времето на тоя, какъв беше Петков, Румен Петков, той обеща, че той като министър на вътрешните работи ги намалява на 50%, другата година ще бъдат 500. И през неговата година станах 1200. Другите години 1000, при него 1200. Трагедия. Защо е така? Трябва и това да говорим. Не само това, което има. Абе, хора, отречете се от наследственото обръвение. Няма наследствено, пастири. Това е Стария Завет. Това е Стария Завет. Това ви казвам. Молихме се. Една страмария казава на Болинежа. Да се молим тия катастрофи да спрат по шосето. Загинаха много хора. И ние се молихме църква. И аз сънувам. Казвам. Много пъти съм го казал. Брат Христо знае къде се намира паметът. На Саранския мир. Спрех там, да видя какво представлява този памет. И пише. Еди на коя си дата, тук е разстрелян един земеделец. Един земеделец там, по времето на Тамбулийските, когато са били земеделци. А на тая дата е пострелян от Усойца един комунист, член на партия. Един е комунист, един е земеделец. И аз сънувам, че се намирам там. А точно на този завой аз съм видял поне 3-4 катастрофи. Точно на този завой. Защо става там катастрофа? И сега тая Елена Йончева ли там, да отиде там и да мерят това. Асфалта. Дали правилно е направен. И точно там убира. И нашия брат, той Томи, точно на този завой му се изпокаха и двете губи. Не се обърна, обаче му гърмаха да губи. Какво става? И сънувам. Едни мъже с гърб стоят. И чувам глас. Няма да спрат катастрофите, докато ония, които са извършили убийства, и потомците им не се покаят и не се отречат от греховете на бащите си и дедите си. И толкова е страшно да каже, не знам, моя дядо може да убил човек. Обичам го, но се отричам от греховете ми. Ние така ще обидим паметта на дядо ви. Нема да обидим. Отричайте се. Ще обидят? Отричайте се, защото ако не се отричаме, няма спасение. Разберете го. Аз знам, обичате бащите си, обичате майките си. Те са били такива много хора, които аз познавам. Нали, още от младеж, са били порядъчни хора и са решили, че това е чудесна идея. Братство, равенство, свобода. Обаче това е налъжа. И те са били излъгани. Те са били излъгани. И сега техните потомци, техните деца страдат и загиват по шосето. Един пример само за такъв човек. Казвал съм, качих се във влака, той ви. Е, с тая ръка съм разстрелял повече от 350 фашисти. С тая ръка. И тя не е изсъхнала. Той човек имаше двама синове.
И двамата катастрофираха и загинаха. Единият беше Ергени, вторият жени. Обаче немаха деца. Като се ожени, немаха деца. И те си вземаха детенце от дом майки и дете. И тръгват да отидат на сватба. И се удрат, челен удар с някакъв камион там. И сина му Никола и жена му загинаха от челния удар. Детето, което е била на задната седалка, би следвало то да загине, защото те са вързани, то, не, то е било отзад. Нема дръскотинка по него. Защо? Ма защото от друг... Не от тях. Не, не е тях. Да. То върху него нема тая проклетия. Нема тая проклетия. Ако тия, аз го познавам, то Николай беше кротичко момче, живееше на Никола Сапунов. На времето там ние имах братовчет до тези живеех. Кротък човек, обаче замина си. Защо? Защото не искат. Не искат да се покаят. Ама не само като се покаят, трябва и да не продължават да поддържат, нали, тая идеология. Не може да поддържат, да хулят Бога, да воюват против църквата и да искат да бъдат спасени. Дали? Подобно нещо на една мутра, която от дружба, да? Която помежду си се избиваха в един период, да, и той пострада от, от негови колеги, но децата му и близките му ползват имотите му. И проклятието върху тях върви и децата са зле. Единия конкретно знам, че е в Америка и непрекъснато ходи по болници, защото губи равновесие, здрав, прав, силен, но не може, не може да върви, не може да, да живее нормално, защото ами същата не работа, да го излекува. Не може да взимат, те са награбили имоти, да, в Камарци, знам за два случая. Една вдовица, която ни даваха имотите, също и при мен беше, дадоха ми една там планината, това е станал от Търнаци, сега не, нищо не става от тая нива, обаче е дадена за лично ползване един тракторист. И той ми каза, няма да ти дам нивата. Викам, ако искаш, давай. Това е твой проблем. Друг тракторист, по същия начин, отива в полето и оре нивата на една вдовица, на която вече той, как се казваха там, минаха комисия, да, дадоха им документи, тази жена нивата е нейна. И тя отива при тракториста и вика, това е моята нива, бе, ето, дали са минали. Разкарай се от тук, махай се, махай се. И оре. И след малко началника на гарата имаше мотор. Петър. Петър пристрига при тракториста и вика, остави нивата на жената. Нема да я остави. Остави нивата на жената, защото влака прегази сина ти преди 15 минути. Остави ли нивата на жената? Остави. Не може. Награбили и иска... Е, нема. Ама много е жесток господ. Е, еми. Да, жесток. А ти? А ти добър ли си като взимаш на, на жената сега? Ето тая жена, ето ви казвам, той американец я излъгал и вземал 7000 лева. И той си мисли, че той ще процъфти там в Америка. И тая жена е вдовица. Е, тя пък що му е. Е, верно. Толкова е наивна, глупава, изтеквила е 7000 и му ги е дал. Това като телефонна измама. Той не се знае колко е американец. Ама, ама това... Това са мошеници и лъци, бе. Той е лъгал, че ще я заведе в Америка, там си живеят. Нали? И други, тук наши сестри, па шека да ходят да живеят в Англия. Да. Това са разбойници, крадци. Ето, за това тия имоти, ако имаме такива имоти, другия имот е, съжалявам за тая жена. Кмета надолу Камарци писава в един вестник. Тази жена няма една стъпка земя на територията на долу Камарци. Тя е от Антон. Обаче събира, взима две жени, две бабички,
отиват в Елипели, казва, показва една нива и казва, че тази нива е не. И тия двете жени свидетелстват, че нивата е не. И ти е дават. И така е вземало землището надолу Хамарци 70 дека. И кмета надолу Хамарци го пише това във вестника, че така го правят и така им е даден. И тя взема тия 70 дека. И като взема тия 70 декара, купиха крави, да гледат крави и почнаха да гледат крави, да печелят и казаха, че много пари са спечели и тук са купили 4 апартамента. И тази женица се разболя от рак. И легна. И няколко години лежи болна. И ние с Димчо отиваме при мъжа. И казваме, искаш ли да дойдем да се молим за твоята съпруга? Господ може да изцери. А той ми отговори. Моя Бог, Петре, се нарича Дарвин. Викам, аз на Дарвин няма да се моля. Ако искаш да се молим на жена ти, Бог да изцери, викам, как е жена? Не мое, труп не може да мърне от Усойца, от Стъргел идва една жена с мене, папец и там лез. И отивам си след известно време на село, комшията вика, питам нещо ново тук, ами вика, кой бабова почина. Та е същото. А нивите, аз е безестетека. А пише в Библията там, не знам кой пророк каза. Искате да вземете всичката земя, а за останалите да не останат. За какво ви чужда земя? Така че не е само, нали, това, че имат проклятие поради тая работа, но ако са наследили нещо, което не е техно, махайте го, вършайте го, махнете го. Ели сте ме знали в къщата на някой сиромах. Сега, когато ме нахраниха там и аз се разходих там до Стъкненото море, след известно време се звъни на вратата. Аз излизам с вратата, два мъжа, един мъж и една жена, високи, много хубави, красиви. Казвам, кажете, какво има? Ами, ние сме наследници на Петър Веле. Тук ли е живял Петър Веле? Да, тук. Еми, ние сме неговите наследници. Но аз, неразумния, трябваше да им кажа, така ли? Ма заповядайте вътре. Я елате вътре, влезте. Я си дайте паспортите тук да ви вземе. Да, да може да ви предадем апартамента. Да. А аз още на вратата ви... Ами аз съм Петър, и те надолу постовите. И се потрошни кръга. Бегат надолу, чакайте ме, наследници. Те са им казали, че си починал. Да. Те са им казали, прати че ли не са ги. Уреден въпроса. Даже той, който... Пратили са... Те са, не само са им казали, той сигурно баща ми е свършил, баща им е свършил. Те работи са казали. Ето ти, взимай го апартамент. Но като се качва в трамвая, а там в тая ми, лаборатория имаше един професор, нали, химик професор, който много прилича на Лео Конфорти. Аз това си го запомнил. Имаше един артист, Лео Конфорти, а пък аз с него съм ходили, сме заедно до Русета. Нещо да снимаме. Сатиричен артист, той беше от, от сатиричен театър, да. И помна го, че ходихме там, дали аз трябваше някакъв електрокар да... някакви цени да снима там с електрокара, да вдигам. И като отидахме да вечераме в ресторанта, той за да плаща извади е такъв, една такава пачка с пари, извади от нея. Да покаже, че е много богат. Че е много богат. Но той не беше Леоко. На най го прилича. И аз пътувам с тройката, той се качва на
операта и като се качи, аз съм на колото там, той се качи, тръгна и така каза. И обратно, и като побегна по тротоара, викам, чакаме, професоре, не бой се бе, жив съм. Той мисли, че вижда духа ми си. Да. Това е истина. Това е. Какво да кажем на тия хора? Какво трябва да направят на тия, които ме нахраниха? Децата им, да кажем, почитаме баща си и майка си, но се отричаме от делата. Отричаме се. А па ако са вземали на някой човек апартамента, нали моя не можаха да ми вземе, но на друг моя да са вземали. Много. И сега ние четеме, че в Йерусалим, оние, които са наклеветвали християните, нали, са ги наклеветвали и християните са били арестувани или избивани, къщите са ги давали на клеветник, на доносник. И тая система е действала и тук. И тая система, да, ако си влезнал такъв апартамент, бях да се... Лозенец има много такива. Моля? В Лозенец са ми посочвали апартаменти от старите кооперации, които са взимани по този начин след етия дни. На 1 февруари празнува, се отбелязваше деня, в който са избити масово много от елита на България, включително министри, включително принц Кирил и още хора. Но от първите дни след 9 септември избиването продължава до към и след 1 февруари много време. На тия хора апартаментите им са взимани. Отивам да се моля за едно парализирано момче на улица Екзър Йосиф. То не може да се движи, нали, то говори, но казва, ако реша да вдигна левата ръка, вдига се, нали, лявата ръка, вдига се дясно. Ако реша да взема нещо с дясната, лявата го, не може да го хваща. И не може, е така беше. Координация. Той вече е голям, вече беше славичен такъв. Ходихме с Бойка, големата Бойка. И викаме, този апартамент много висок тавана, бе. Какъв е това? Той е апартамент толкова висок. Вика, каква е тази къща? Абе, на едни евреи, вика, и те са ги ликвидирали и са го дали на баща. На едни евреи. За какво са били ликвидирани евреи? Защото спомням си, че Стефан, ти го познаваш, и той ми казваше за друг човек, че се е настанил в къща на евреи. Да. На Орловия мост някъде. Явно той, дето го е наклепал нещо или нещо са направили, той му дават на него апартамент. Да. И тия хора, той човек имаше три дъщери. Една от неговите дъщери се ожени за мой първи братовчет. И сега, аз миналата година викам, бе, дали са живи тия хора, какво са на това дете? Дали, те са по-млади, много по-млади от мен, момичетата. И сънувам сън, че отивам от тях. И питам, бе, къде са тия хора? И една жена стои отвън и казва, измреха, както е писано в Библията, че Господ ще изтреби нечестивите. Пред Бога ми говорят това, чува. И отидах след това да питам там. А, вика, всички измреха. Апартаментът стои. Всички си отидах. Та, ако имате такива апартаменти, бегите. Бегите. Не знам и тая Мария, дето сега ви казва, че апартамента като влезне дома и дяволите почва да я тормози. Нали Мария има една тая става и говори на Боли на нивата. Не знам този апартамент да не е нещо такова. Добре, много пак се увлекохме. Но не е случайно. Ако имате нещо такова от някой такъв, изхвърлете го. Още един пример. Един
втори или трети братовчет на баща ми, той носи името Велим. Защото дедови и неговия прадядо са били братя, прадядо. И един ден, нали, той беше такъв партизанин, тарато командир на гвардейския полк. Един ден баща ми отива от тях, нали, настарил се в един хубав апартамент, вика, откъде ти дадоха този апартамент? Абе, този апартамент, вика, е един фашага, вика, тука. И сина му, вика, дошъл да си иска някаква кушетка тук. Нали, от... Те са ги изгонили. Да. И баща ми го питал, а и ти даде ли му? Как ще му дам? Това е фашистко копелник. Как ще му? И баща му казва, никога. Баща ми го разказва. И аз му казвам, абе, чуваш ли си какво говориш? Абе, ти се настанил в апартамента на баща му. Лежиш на спалната на баща му. Това момче иска едно легло. Да му дадеш едно легло, той некъде спи в някоя колиба. Няма да му дам. Абе, Христо, опомни се, Христо си казваш. Един хубаве вече, красавец, те за това са го избрали за... И по едно време идва съобщението. Христо загина. Как? Както се е карал за джипката някъде към Сливен, джипката във въздуха и той на парчета. Отидахме на гробищата, жена му фърли върху гроба, върху това... Купчега. Купчега, ма той окован, нали, в такъв ламарин, заварен. Отворете го, отворете да го видят. И баща ми вика, какво ще види? Той е на парчета, те са турили камъни вътре, за да... Набрали са някои парчета и са сложили камъни да го погребат. Ето това, което ние говориме. Тия примери, този човек е бил свесен. Нали, турмо, нали, но не можеш да се настаниш в семейството на някои християни и да цъфтиш там. Нема да цъфтиш. Добре, какво да правим? Ако имаме нещо от тия хора, от евреите особено, в доктор Лонг имаше един човек, на който Господ му говореше, както на Моисей, Святия Дух му говореше директно. Това не прави. Още във фронт, на фронта му казал, не отиве там, предупреди войници. И те не отиват. И от неговите там ротали войници няма загинал човек. И Господ му казва, няма да взимаш нищо. Нищо. Една игла няма да взимаш от евреите. А те евреите са ги експедирали тогава, нали, за... И аз го чух в доктор Лонг, плаче. И казва, един еврей ми подари, вика, товарили ги на Русе там на корабите и ми подари, вика, един бастун. И каза, вземи това бастун, вика, може това време да се подпираш него. Вземах бастуна, Святия Дух мъква. От тогава плача, викам, Господи, милост, един бастун. И сега някои брати вика, на този бастун може да имало жълтици, пари. Ама нищо не е, Бог казва, не пипай, не пипай. Като каже, край. И това е, ето, Иван Томасян донесе, сложи на масата 50 лева, аз преди това чух глас, сега ще ти остави на масата пари, не ги пипай. И аз му казвам, тия пари няма да ги пипна, вземи си ги, заминавай. Добре, Панчо, ти какво ще кажеш по това въпрос? Ще кажа, че на мои роднини са им взели апартамента, смесен брак немец и българка. Са им взели апартамента и те са си заминали за Германия. И в Германия им го плащат този апартамент. А тук какво е станало, не знам. Но са взимали. Са им го платили.
Но в Германия са ги обещатили. Това е. Добре, да се молиме. Ако има проклети върху нас, върху домове, върху синове, внуци. Може малката бойка вече в нас. Оля? Бойка малката вече в нас. И отново ще стана лошо. Заболяха повече много учите. Привирате. Велика. Господи, пак се повлекохме, но трябва да ги кажем и тия работи, защото народа страда от липса на знание. Продължават да загиват по пътищата, пак от глупост и от незнание. Ето за тия момчета, която сестрата Венушки, за това момчете молиме. Съгласил се е поне да пине малко светена вода. Доведи го до покаяние. Милай, Господи. Помогни му, Господи. Родителите му не вярват. Той не вярва. Но баба му е християнка. Чуй молитвите на бабата и спаси това момче. И върни го от смърт в живот. Молим те за сестра Гинка и цери краката й. Премахни болките в краката. Молим те за Владимир. Премахни болките в главата. Ето той благодари, че има подобрение, намалели се, но те молим за съвършено изцеление. Милост за майката на Георги, Господи, тя е постъпила в болница. Моля те да хванеш ръцете на лекарите, да им дадеш мъдрост, знание, разбиране, да насочат най-правилно лечението и да я освободят от тая кашлица, която не иска да я напусне. Подари спасително покаяние, ако извършила смъртни грехове, да се моли за прошка, за да бъде освободена. Също и Георги го изцери съвършено. Мир дай в душата му. Молим ти сега за сестра Елия, за щитовидната жлеза. Има увеличение там на някакви възли, ние не ги разбираме, но ти знаеш. Ти си мощен и силен да ги цариш. Ако има наследство на обремененост от родители, прародители, баби, деди, моля те, отсечи тази наследствена обремененост, покрия с твоята кръв и освободи Елия от всякакво проклятие. Благослови. Молим те и детенцето им, Теодор, и то каща често, изцери го съвършено. Молим те за Антонио, ако има и върху него наследствена обремененост от родители, прародители, покри всичко с твоята кръв и цари го, Господи. Молим те за малката бойка, помилвай я и цари я, промисли за работа. Молим те за Емилия и за дъщеря й, и за внуците, и за сина, и за целия дом и род. Благослови ги, помилвай го. И цари дъщеря има проблем с зъбите, да не се получи възпаление, абсцес. Молим те, Господи, за целия дом, за съпруга й, да те намери, да повярва и да се разрешат проблемите. Милост за Симеон, Господи, чуй молитвите на баба му. Ние се присъединяваме, освободи го от това високомерие, помогни му да се смири, за да не се явява богопротивник и да пострада. Смили се за Симеон. Господи, благослови брат Панталей и неговия дом. Амин. Теменушка и Христо, пази Теменушка от тия връжалици около нея. Бронира я срещу клетви на магьосници и заклинатели. Моля те, мъдрост дай на Христо. Благодарим и ти, че си му подарил вяра, че си му дал смелост да стане пред учителката и да каже, не искам да говоря и да пиша против това, в което вярвам. Господи, благослови го за тия думи. Молим те за всички деца на България, втиги ги така да засрамват учителите си. Молим те сега за сестра Полина и за Димитър, благослови ги, дай им съвършено здраве, съвършен мир за родителите им.
благослови ги тях, подари им здраве и мир, изпълни техното желание, Господи, благослови ги с чадо, слава да бъде на името Ти. Благослови брат Христо и неговия дом и неговото потомство, благослови брат Ради, сестра Иванка, сине Давидос, мили се и за другия син на сестра Иванка, помилвай го да не лети по света, защото това е вражда против Бога, да се смири, за да бъдат спасени душите им. Господи, помилвай ги и цари стомаха, и цари и други проблеми, ако има върху нея. Молиме те за сестра Райна, за съпруга и за синовете й. Молиме те, Господи, за сестра Светанка, за Васил, за Антуанет, за Иво, за снаха им. Господи, не знам какъв е този сън с тая мрежа, дали не се опитва некои там да ги плени, некои или Антуанет. Ние те молим и тази мрежа да бъде изфърлена от дома им, дома им да бъде очистен и осветен. Господи, благослови ги със здраве, брат Васил го и цари, цари сърцето му. Слава да бъде на името Ти. Молим и Ти за сестра Нина. Господи, благослови я, помилвай я. Молим и Ти за внука и Ради. Бъди с него, ръководи го, помагай му, пази го. Молим и Ти за брат Тодор и неговата дъщеря. Благослови ги със здраве, със сили, със мъдрост, употребявай ги. Милост за брат Ясен, за неговите родители, води ги към пълно допознаване на истината. Милост за брат Панчо, Господи, смири се и за брат Панчо и родителите му. Благодаря ти, Господи, мили, милост за сестра Емилия и за Лора. Развърши Лора, освободи я от тоя демон да слуша рок, музика и тия нечестиви музиканти. Помогни, Господи, да отхвърли това зло от живота си, за да я благословиш в изобилие. Господи, помилвай ни, благослови всички, ако има и други тук, които не ги виждам. Моля те, благослови ги и помилвай ги. И като благослови всички ония, които са казали да се молим за, те, за тях, особено те молим и за Васил, сина, мъжа на сестра Русалия. По-човешки е невъзможно, но за тебе всичко е възможно. Молим и те да очисти души святи и панкреаса от туморите клетки и Васил да започне да се храни, да се върне, да бъде жив и здрав. Милост за всички Твои люди, Господи, молим и Те и за тази жена, с това момче обладано, Димитър, развържи го, освободи го от бесовете, а на ней дай истинско и пълно покаяние. Баща му да се върне, да ги намери и да се погрижи за тях. Там, където е, намери го. Отново те молим и за тази сестра Мария, която е дала 7000 лева на този американец. Той американец го подгони да не може да си намери място, докато не върне парите. На тая вдовица, Господи, смили се за нея и да върне той нечестивец парите. Молим и те, Господи, смили се над грешните. Моля те за моята сестра, благодаря ти, че сега е по-добре, но съвършенно и цари в нейните старини ти и били под ти бъди подпорка, ти утешавай, насърчавай, царявай. Господи, помилвай ни, молим и те, разпусти ни с Твоя мир и сега всички желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил, да се молиме, Отче, святи и праведни, като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде
Твое, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нашето весе и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и дело на Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи мъртви и царството му ще има край. И Духове Сия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се подлагаме и го славяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето издигам тази дреха, да я осветиш. И освети майката на брат Георги, когато бъде поставена дрехата. Души святи, изпълни я със силата си. И ако наистина я измъчва дух на астма, смамри този дух, свържи го и свърли го от тялото й, освободи я, за да бъде жива и здрава. Амин. Добре, казвам. Че е пил светена вода, казваш. Това беше много. Кой му е дал? Някой му е дал. Той като ми проверва. Значи... Панчо, те ли ги... Не, не, е бедушка, зелава. А? Покарва ли се го в... Слуп, тя е там рово. Да. Значи... Чела е удър 160 км. Се удра в линейка ли? Оцелял е, добре. Оцелял е. И няма... Други е загинал. Той не забили. И това на пачата. И тук на гърлите си е имал татуировка на Света Богородица с автомат. А! Отигра. Да, ще го потългавам. И той, който е поет, затворител, не е искал, обаче той е разбивал. И казал е, веруш ли го пита, вярваш ли Бога? Не. Родители казват, не. Искаш ли да ти дам малко светена вода, да те поръси да пи? Може, защото баба ми е вярваща. Баба. И затова бавите молете си за внуците, вижте когато другото уче да минава. А тук бабата се моли за него и оцелява. Може и да се оцелява. Оцелява. И се е съгласил, нали, да пиде от светена вода. И аз ви предложа, че се молите за него. За брат Христо има нещо. И знаеш го, значи Гиле. Да. Черно. С
сяга черна земя. И виждам така виси във въздуха и отдолу няколко ръце все едно го поддържат на гилове. Татуировките водят за Оракма и Рудрима. Извърши нещо да повече. За майката на Георги, брата, към Бернарда нещо. И пролетите на цветя, като избива, така не може. Вече втори път, когато се моли за дрехата, видях някакви копиченци, едно време, така малко пошмувани. Едно дига от Бога. Добро е. Добре. За сестра Елия, значи, пак виждам тия тип трофеи. Ама първо беше крава, сега е еленова крава с рога. Е така сложено на стената на ловците си правят такива трофеи. Еленова глава с рога. Да, ама черен цял всичко. Черен? Черно го иди само, да. Аз видях катеричка, не да? Я да е живото. Ама не, тук в случая е трофейно, това е убито животно, което е на стена. И ловците си ги слагат по стените. Да, да. Няколко пъти ги виждах, той брат Антонио запомнил, виждах първо крава с... Ама мисля, че и елен беше виждал. Е, сега го виждам като елен. Същото има като елен. Втори път. Това виждам приказал. Да, но това е... Възможно е това да е по наследство. Тия рога от сърца, така мисля, може да греша, нали? Когато някой деверира, да, да. Може да си казва, аз му служих рогата на моя мъж. Отричам се от такива да, наследства. Отричам се от наследствено образование от баща, дядо, прадядо, може да има това. Отричам се, да. Тия така мисля, може да, да, да ли съм прав. Или пък някакви идолски... Или пък... Идолски... Нещо, а това означава опиналото е нещо опинало, то ме на стената, буквално това е... Или пък някакъв идол, някакъв идол ти да си имаш нещо... И го служил на стената и си казва, че това се пази. Има хора, или че е нещо ценно. Нещо, или пък е нещо ценно, от което не може да се разделиш. Но и Бог да ми открие. Възможно е. Нещо ми е това от дедо ти, от баща ти, и е това момче, дето. Одобри се момчето, баща му вика, тия вика, дискове са семейна реликва. Семейна реликва. Дискове на тия... Знаете, сатанистите. И детето стои на яйцера. И за Васил, съпруга на сестра Лазария. Брат Антонио, ти вчера, онзи ден, в събота видя един чук и един орех, нали? Да. Е, това за момент ми се припомня. Чук и орех, но той подробно мога да го повисне. Има нещо за чупене там. Да, за чупер, да да излезе. Че просто е костели хори. Да, да. Има нещо. Има нещо. Така, за майката на брат Георги виждам медицинска сестра. Не бой се. Там ще се грижа за мен. И когато се молеше за дрехата, чувам изповед по мирния договор. Направи го по мисъл. Правила ли го? Мислен, не на глас. Да, да, са, от сърце да го направи. Знаеш ли как става? Четеш и мирния договор и казваш, ако е вярно, стискаш ми ръка. Само казваш, отричам се от сатана и тя ти стиска. Отричам се от врачки, стиска. От ванга, от дъно, стиска. Може и без да се говори. За теменушка на брат Пантелей, съпругата, значи виждам един щик и на някои от щиковете на тези бронираните войници има такова секирообразно острие от двете страни. Да, да. Така е, такъв, такъв щик виждам за нея. Пика. Пика, пика. Пика ли се казва? Да, не го знаеш точно. Как има? Дълг. Обезник. Дълг.
така. Брат Васил, за изцеление на сърцето виждам едно пулсиращо сърце и до него се изписва нормална електрокардиограма. Добре си, брат. Да, Боже. За Лора, за отхвърляне на сатанинската музика, виждам тромпетист, който свири. Е, я отхвърлила, значи. Да, той... Китарата е... Може към класическа да те поведе. Той е джаз. За Васил, на Розалия мъжа и за изцерение, тук пък цигулар свири. Така. Тя... За откраднатите от този човек пари, виждам един огън, който се запали и тръгна напред така по права линия. Очаква се... Господ може да върне парите, аз съм свидетел, сестра Янка, дойде на Буди на Ливада и каза, Иван Славков е дал едно куфърче с пари на моя син и са отишли с него в кошари и са се напили. И куфърчето с парите и черно. Моля ви се, на Булина Ливада се моля ви, Господи, да не го отрепат сина на Страянка. Тя живееш там до Ваглопа. И другата събота си Страянка пристига и казва, слава на Бога, парите дойдоха. Как бе? Една сутрин. Се извали на пожар, 4:30-5 часа. Излизам и до вратата, до прага, едно куфърче с пари. А тия пари Славко го ги е дал на сина и да ги даде на него. И утре мое да го гръмна. А Славко, когато получи наследството си, аз го помня, питаха го журналистите, го натрупали и казвам, ето ти сега получи голямо наследство, а какво ще си пожелаеш? А той се обърна към техните кеза. Още пари. А, помни. Още пари. Няма да сеща. Още пари, но скоро след това си замина и сега ще види пари. А това куфърче, какво е било, не знам, но важното е, че парите, кое е станало, ние се молихме. Господи, това дето е здраво куфърчето, подгони го, да няма мир. Открей го се на сън, да върне това уче, да не загине. Тая вдовица има един син, той къде се е панал на въздуха? Там върна куфърчето. Тай Божи и тия пари, тая вдовица. Ама наивни са, бе, миличките, бе. Да не ви говоря да спомена Англина. Ще те вода в Англия, ще те вода в Америка и те, айде! Една и момента... Не го знаеш, не го познаеш, те води в Америка. И на мене една ми предлагаше, че ме води в Англия. И на мене ми предлагаше една, че ще ме води в Англия. А, ето, на парче това е американка. Не, англичанка. Българка, българка. За Симеон имаш ли нещо? Панчо, за Симеон? За Симеон имаш ли нещо? За Симеон не. Нема. Така... Ще изпушне превоза за тази. За Симеон нямам не. И когато се моляше с отче наш, виждам една жена в национална носила и с бяла кърпа на главата носи погача. Молете се с отче наш, не слушайте човеците, които казват, ние вече имаме Святия Дух, трябва да се молим и слушаме. Колко има Святия Дух, Господ знае, но вие си се молете се. Вие разделители на Святия Троичен Бог да им е на помощ. Така и исках да кажа на тия, които ги болят зъби. Ако ви болят зъби и зъбите ви са разрушени, отидете на лекар непременно, защото това стига се до гангрена.
А тая гангрена след това какво прави, няма да ви казвам. Може да се стигне до смърт. Друг е въпросът, ако забъде цял и, например, се получи абцес, тогава може да се молите и абцеса да спадне. На мене ми се случи така. Здрав зъб, подух се, молих се, абцеса мина. Но ако е разрушен зъба, задължително на стоматолог. Просто тук трябва грижа и трябва да се грижите за хигиената на зъбите си и ако се получи най-малко разрушение, молете се, обаче Бог изгражда зъби, ама трябва да ходите и на стоматолог, защото се случва да се щупи зъб и да се почне да се разрушава. Но отворен зъб има ли, силна болка има ли, да ви боли цяла нощ и да не може да спите, това си е за заболекар и то бързо, спешно ходен. Да знаете. Това е. Това е. Брат Петре, и аз сме... Хела. Напред. Това е едно видение само за майката на това момче. Ти виждате, така си, фанал си дрехата и се молиш, нали така? Така и те виждам как от дрехата падат като бисери. От дрехата като бисери падат. Бисерите са символ на Божието царство. Да не е направила нещо, нали? Да се отрече. Питай, да не се отрекла от Господ, да не се засрами, да не си загуби царство. Бисерите падат. Кажи им, Антонио вижда тебе, от дрехата не е мнея, от дрехата падат бисери. От дрехата. Тя си знае. Аз видях за нея също... Да, ела. Ай напред. Значи някаква жена като че ли лежеше, защото главата й беше така като че ли лежи и към устата й се поднесе някакво чари, но аз не знаех, мислих, че нещо в болница не искат да й дадат нещо, но обаче ти докато се молеше и като каза Господи, да дай спасително покояние, това черното от устата й се махна и изчезна. Какво и се поднасяше някакво черно шише, се поднасяше към устата й. И когато ти каза да й даде Господ спасително покаяние, то се махна. Еми, дяволът я спира да не се покая, да не изповяда. Кажи, майко, като лежиш тук, имаш толкова време, размисли за живота си и почни от малко момичец. Къде си правила пак си, Господи? Прости ми това, и това ми прости, и това, и това, и това, и Господ ще ти прости. Той иска да ти. Да направи едно такова покаяние, така да се каже, и да бъде изцелен. Добре, вижда някакъв снажен, какъв човек с полуголова и като че някакъв се деформира, се едно вътре тумор. Деформира му се главата. Ричард. И за Поли видях, като се молеше, значи гледам, е така, лежат трима души в светло, така нещо беше светло бяло, трима души, към сега три бебета ли са, или са трима души, но така лежаха в светло, беше много хубаво. Добре. Ще станете три. Чакаме ги. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С роднините ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Да, Господ. Цяла България. Амин. И в целия свят. Благодаря. Сега и до века. Амин. Амин. Амин.